Добро утро от Смолян. След 7-часово каране през дъжда вчера, късно снощи пристигнахме в Петкотаковата къща, която се намира тук в Смолян. Целта ни за тези почивни дни е да останем 3 нощувки тук и да обиколим тази част на Родопите, а след това ще се преместим към Ягодина и Триград, където ще прекараме още 2 нощувки там и в неделя ще се върнем обратно. Днес ще се опитаме да отидем да обиколим Рожен, около Пампорово, Смолянските езера и Смолянския водопад, както и да видим музея тук в града и след това най-вероятно времето ни ще приключи. Навън вали дъжд, зато и няма да може да отидем по екопътеките, които са в района, понеже най-вероятно ще е доста кално и затова сме си избрали алтернативни атракции и очаквайте включване от Рожен. Намирам се в обсерваторията в Рожен, едно много интересно място. Има беседа, която продължава около 15 минути и говорят за телескопа, как е създадена обсерваторията. Има много снимки, които са заснети както с големия телескоп, където се превежда беседата, така и с малкия телескоп могат да се разгледат. Има снимки, които са дарения. Като цяло много интересно място. За жалост навънка е доста мъгливо и няма как да излезем. Тоест ние ще излезем, но няма да се вижда почти нищо. Затова препоръчвам, когато идвате тук, може би да проверите какво точно ще бъде времето, за да сте сигурни, че ще може да се насладите на гледката, понеже самата обсерватория е построена на един връх, който е около 1700 метра надморска височина и според според жената, която води беседата, наистина е невероятно красиво. Има 4 купола и всъщност беседата е в най-големия, другите не са отворени за посещение, но могат да се видят от терасата на този голям купол. Сега предлагам да излезем навън на терасата, колкото и мъгливо да е, все пак да видим дали ще успеем да видим нещо и да запишем. И след това продължаваме нашата дневна обиколка около Смолян. Вече излязахме на терасата. За жалост мъглата е много гъста и нищо не се вижда. Също така духа доста студен вятър и наистина препоръчвам ви, когато идвате насам, да се опитате да се обръзате максимално времето, за да успеете да се насладите на гледката, която би трябвало тук да е наистина много красива. След Рожен тръгнахме да слизаме надолу към Смолянските езера, като пътят минава през Пампорово и точно след като излязахме от Пампорово, малко по-надолу е екопътека Невястата. Една сравнително кратка екопътека, около 15 минути мисля, че е прехода. В Борова гора е, което е добре. Не е много кално, върви се, нищо, че последните 2 дена валя страшен дъжд. И ако имаме късмет и мъглата успее да се дигне след като стигнем до края на екопътеката, ще можем да видим гледката. Като цяло тази екопътека е подходяща и за деца, така че ако минавате от тук,
и имате желание така да се разходите сред природата, може да минете и да се разходите. Сега ще ви покажа няколко кадъра от самата екопътека и наистина се надявам, като стигнем до края, да може да снимам гледката и също да я покажа. Ето долу горе, по този начин изглежда в момента екопътеката след 2 дни дъжд. Не е много безопасен надолу, виждат се дърветата и ето другите продължават напред. Има доста корени, трябва също така да внимавате. Ние вече сме почти на средата, така че след малко се надявам да мога да направя включване и от края, където да видим гледките надолу към Смолян. Достигнахме до края на екопътека Невястата. Тук има панорамна гледка, обаче бурите малко скриват и много не се вижда надолу. Отделно, че времето не е много хубаво. Малко се вижда там надолу е Смолян. И ако се продължи покрай тази скала, в нея посока има алпийски тролей за тези, които са малко искащи да изпитат адреналин. Има зиплайн. Може да се спуснете. Работи, сега мисля, че не работи, но през лятото определено работи. И тук, където аз съм застанал, реално има за скално катерене направен маршрут нагоре. Също за хора, които обичат адреналина сред природата и искат да опитат нови неща. Тук е едно от тях. Сега се връщаме обратно към паркинга и отиваме към Смолянски езера, като междувременно май почнахме да огладняваме, така че ще трябва да спрем някъде да хапнем. Намирам се до Мътното езеро, което е най-високото от трите езера тук на Смолянските езера. Има екопътека, която започва най-долу, където е Тревистото езеро. След това мисля, че се казваше Бистро езеро, но там почти не е останала вода. И след това през гората, през голямата Борова гора, се минава нагоре по планината и се стига до Мътно езеро. И реално от тук след това вече се продължава надолу, като е кръгов маршрут и отново се стига до колата. Надявам се част от езерото да се вижда. Има доста растителност. Стръмно и опасно е, не ми се слиза много надолу. И все пак си е красиво. И сега продължаваме нашата разходка. Преди да стигнем тук до езерата, малко преди езерата, се отбихме, минахме на една механа, която се казва Орфееви скали. Много вкусна храна. Хапнахме, понеже обяд вече мина. И след това продължихме нашия път. Буквално още 3 минути и стигнахме тук до езерата. Като цяло районът тук е много готин. Има достатъчно места, където човек може да отседне. Има страшно много екопътеки. Има много места, които могат да се посетят, да се видят. Доста красиво като цяло и препоръчвам на всички, които имат желание така да се разходят из гората, могат да дойдат тук в Родопите, в Смоляnsко и да го направят. Сега продължаваме нашата обиколка надолу и следващата ни спирка е Смолянски водопад.
Намираме се в пещера на Дарска, която според изследванията е на 2,5 милиона години. Една изключително красива пещера, която не е облагородена и ви трябва водач. Ще оставя контактите на нашия водач в описанието на видеото, за да може да се свържете с него, ако решите да я посетите. Имам няколко тесни места, откъдето трябва да се премине. Първото е входа на пещерата и след това е от едната галерия към другата. Пещерата е много красива, не е облагородена, но се заслужава да се посети. След като излязахме от пещера на Дарска, минахме през поляната, следваме оранжевата маркировка и продължаваме към една църква. Всъщност, преди да стигнем до този път, по който се движим, се стига до едно разклонение, където ако се завие наляво, може да се отиде до надарски надпис. Но понеже времето е леко облачно, а и за нас следва още една обиколка по реката на каньона, и решихме, че няма да можем, затова отиваме към църквата. След това, след като посетим църквата, ще се спуснем надолу към колите и отиваме на разходка с лодка по каньона. Намираме се в подножието на екопътека каньонът на водопадите. Там може да се види табелата, откъде точно започва. Тук е информационният център и хората, които се грижат за екопътеката, да я поддържат. Самата екопътека е кръгов маршрут, който е около 6-7 км и има над 20 водопада, като 3 от тях са най-големите. И са така в края на самия кръг. Ще отидем да ги снимаме. Ще пуснем дрона да видим дали ще успеем да се приближим до някой от тях, да станат по-красиви кадри. И след това ще се върнем и продължаваме нашия път към Девин и Триград. Ако това видео ви е харесало, не забравяйте да се абонирате за канала, да го лайкнете, да споделите с приятели. Напишете също така и отдолу в коментарите какво ви харесва. Ако имате някакви предложения за видео, което искате да заснема, също така моля да го напишете в коментарите.
Здравейте от панорамна площадка Орлово око. Тази сутрин решихме да дойдем тук преди да посетим Ягодинската пещера и Дяволското гърло. Площадката се намира на 1530 метра надморска височина и е страхотно да се види природата и всички върхове в Родопите, които се откриват от тук. До тук дойдохме с джип, което е още един вид преживяване по неравния терен нагоре. Много готино. Препоръчвам на всички.